темата за подготовката на данните в Excel. Тази тема е част от цикъла лекции «Данните в историите на неправителствените организации», който от своя страна е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Най-напред трябва да кажем, че различните доставчици на публични данни предоставят различни възможности онлайн да се работи с данните и дори да бъде в най-добрата ситуация доставчика на данни да дава възможност данните да са филтрирани и структурирани онлайн, все пак се налага някаква допълнителна обработка преди тези данни да се използват в специализирани софтуери за анализ и визуализация. Когато обаче нямаме възможност онлайн да направим предварително филтриране и структуриране, тогава се налага още повече предварителна работа, така че файла с данни да съответства на изискванията на специализираните софтуери. И най-важното е, че специализираните софтуери изискват заглавията на колоните да бъдат само на един ред. Така че, когато се подготвя един файл за последващо включване в специализиран софтуер, първото нещо, което трябва да направим, е да направим заглавията в един ред. Това минава през няколко стъпки. Първата стъпка е да изтрием излишните редове, ако има такива. За илюстрация ще бъдат използвани данните от темата за генериране на панелни данни в информационната система Инфостат на Националния статистически институт. Причината да избера панелни данни е в това, че те са обобщение на статичните и динамичните данни, или казано по обратния начин, статичните и динамичните данни са частен случай на панелните данни. Така че ако видим как се обработва един файл с панелни данни, то обработката на файлове с статични и динамични данни ще бъде частен случай. И ето как изглежда файла. Тук най-напред, както вече казах, трябва да изтрием излишните редове. В случая излишния ред е реда с заглавието. Също така имаме излишен ред с мерната единица брой, защото навсякъде за всички признаци тя е една и съща, навсякъде мерната единица е брой, така че изтриваме и реда с мерната единица. Следващото, което трябва да изтрием, са едни редове в дъното на файла, в които имаме служебна информация, която обаче ще пречи, когато данните бъдат въведени в специализиран софтуер. Така че тези редове отдолу с тази служебна информация също трябва да бъдат изтрити. След това заглавията на колоните трябва да бъдат на един ред. Най-лесно това може да се направи, като се вмъкне един празен ред отгоре. След като вмъкнем празен ред, избираме една от градените функции в Excel, която е concatenate. Съответно, писането на формули в Excel започва с равно и започваме да изписваме CON. Ето тук е функцията. И с табулация, бутона за табулация от клавиатурата, активираме съответната функция. След което маркираме в градовете клетката C2, избираме точка и запетая. След това можем да маркираме момчета, само че тогава в градовете ще бъде долепено до момчета, а тук можем ръчно да сложим някакъв разделител. За целта отваряме кавички,
празен интервал тире празен интервал, затваряме кавичките, след това отново точка и запетая и вече тогава маркираме момчета, в случая клетка C3, отново точка и запетая, отново кавички интервал тире интервал, затваряме кавичките, отново точка и запетая и след това маркираме брачно. И тогава в първата клетка се появи в градовете тире момчета тире брачно. След което копираме надясно до края тази формула и вече във всяка следваща клетка имаме правилното подреждане на местоживеене, пол и вид на раждане, съответно брачно или извънбрачно. Тъй като сега трябва да изтрием тези три реда, най-напред можем да копираме новосъздадената формула и след това от опциите на Paste да изберем Paste като Value. Ето тази иконка, която е с 1, 2, 3. И по този начин вече тук в тези клетки няма да има формула, а ще бъде само текста, който ни е нужен. И тогава можем спокойно да изтрием следващите три реда. И по този начин имаме съответно вече заглавие само на един ред. Но тук трябва да направим още нещо. Това е, ако има нужда да се добавят заглавия на колоните. В случая има такава нужда, защото първите две колони нямат заглавие, така че ръчно трябва да допишем област и година. След което имаме още нещо, което можем да направим. Това е в случая област Видин. Данните са от 2000 до 2021 година, но Видин е изписано само веднъж. А трябва срещу всяка година да пише Видин, след това за следващата област срещу всяка година да пише Враца и така нататък. За целта маркираме всички области до края на файла. И ето тук се вижда, че бутона Merge and Center е включен. Трябва да го изключим. И когато го изключим, получаваме съответно всеки ред изписана коя е областта. И последното, което можем да направим в случая, виждате, че преди годината стои един зелен триъгълник в ъгъла и ни казва, че тази клетка е форматирана като текст, а не като число, тъй като по-нататък при работа с специализирани софтуери ние ще искаме да работим с годините като числа, а не като текст. Това, което можем да направим, е да маркираме цялата колона с годините и тук да изберем опцията Convert to Number, така че тези стойности да станат числови стойности. С което файла е почти готов. Последното, което можем да направим, не е задължително, то е само за по-добра визия на файла, е да маркираме всички колони и с дабъл клик между две съседни колони, без значение кои, да направим автоматично ширината на колоните да е такава, че да виждаме написаното в тях. С което вече файла е напълно готов. Избираме Save и по-нататък този файл може да бъде използван в различните специализирани софтуери за анализ и визуализация на данни. Това беше темата за подготовката на данните в Excel. Благодаря за вниманието.